Хора, днеска сестра ми ще ма команда 24 часа. Здрасти, сега ще снимам. И здравейте, хора, пак ще ма командва. Здравейте, хора, днеска аз ще И те, и тя. моя брат. Аз ще го поздравя моя брат. Значи, че има правила, без да ме гримирваш. Няма да те нося. Всичко друго останало, може, ама такива неща, женски, менски, да те вдигам. Неща. Добре. Така, хора. Снимам за тебе правило. Чакам го. Без да ме удреш, без Чакам го. да ме посягаш и когато ми даваш нещо, да не ме удреш. Останали неща, момчешки неща и без да ме удреш, когато ми даваш нещо. И другите неща за момче. Аре, давай. 3, 2, 1. Клипа започни. Хора, сега аз почвам да му правя. Искам тази да ми разкоткам. Аре, чакай, че. Еми ми неща, сега отиваме на Тук съм. на разкотка, ходим. Тъма не гледахме сега. Да, ще тази. На двор. Аз така стурих малко да се гледам по-добре. Турих го замъглил отзад да се гледа мъглил. Хора, сега Хора, знаете ли колко градуса? ще отидем. Сега е така, ще правим обиколки към центъра и така. Чайте, хора, малко. Хора, Тук си от горещото дойдехме на сянката. Здравейте, хора. Здравейте, аз снимам. Ти защо не снимаш точно? Здравейте, хора. Ама най-много за вас здравейте. Най-много за вас здравейте. Ти си тук по полечки, бе, ела. Тук имаме яйца. Вижте, хора, Някой тук прави. това не е ли на змия? Абе, точно се ази. Ти не искаш да няма и снимам, бе. Хайде. Хайде, ще ми разкопка. Така, хора, пак отиваме на слънце, защото ходим. Хора, чест. Много слънце ли Опа! Пак се върнах, защото хора много слънце спирам да не ми загрее телефона. направим нещо да режим. Вау, не знам. Така. Аз имам идея да вземем два стола и да си направим такова да лежим. Хора, тя запрата ма командва. Ехо! Чуваш ли ма? Да. Така, хора, ще вземем някакво стоволи и ще дадем и там един. Столови, хай. Стоволи, тя не може да каже столови, стоволи? И така ще вземем нещо си направим да лежим. Тя запрата ма командва. Сега може да отидем да съберем сливи. Или отидем да съберем и от кеви други. Сега ще отидем да съберем сливи. Ще вземем една... Забрави сливи. С какво ще ядеме? Айде. Сливи от нас е тук. То е близко. Едно дърво имаме тук, едно хубаво дърво да ядеме. Айде. Хората да ми видите чапанките, много са хубави. Така, хора. А сега отиваме да намерим нещо да спостелим. Дали ще сложим отгоре в нашите столови и така ще лягам. Чакай ме, хора. Така, има и там два малки килимчета. Така, хора. Значи, и аз ще го командвам. Очаквайте такъв клип, че аз да я командвам, хора. Аз ще го командвам. 14 дена. Аз ще го командвам 14 дена. И той, когато стане, и аз ще го командвам. Хора, знаете ли как ще я командвам? Много Всяка яко. на рождения си ден, само един час ще те командвам, защото... Не, 13 дена ще ме командваш. Ти колко часа, бе? Махай се от главата ми на 14. Да, бе, щях на рождения ми ден, защото... Щях на рождения... Рожденият ти ден мина. Щях на твоя рожден ден ще ме командвам. Това не го ли знаеш? Но това не го ли знаеш. Ти направи нещо на моя рожден. Хора, я зъби на... По-хубаво е на мен. Ти точно 13. Акула! Така, хора, сега отиваме да си направим да лежим. Сега за сега аз ще снимам и... Хора, няма кога да чакам. Аз ще вземам... Направо си правя. Направо видеото, защото няма да спираме. Стани стола. Веднага аз да контролирам. Бена, сори. Да,
Давай прави ми за мен, аз за тебе. Какво? Аха, какво? Я си прави за тебе, бо. Кой да контролира за 2024? Да, ма ти... Аз казах правилата. Не трябва да ми взимаш нещата. Излагах. Хора, излагах. Това ми помогни. Защо не ми помагаш? Ехо. Така, хора. Ела по него ми напри. За който командва. Идвай тук. Идва. Айде. Приещо ми вече. Аз ще взема другите пилени малките да си ги сложим да лежим. Давай, давай. За какво се съгласих? О, поне не ми взе нещата. Здравейте. Давай бе, какво правиш? Половин час. Здравейте. Ти спря ли видеото? Не знам. Що не си? Нищо, ама хората да не са. Ето, че едно такова. За да лежиш хубаво. Така, хора. Снимам два телефона. Ой, Един е една сестра ми. Здравейте на вас и на вас. Как сте, добре? аз Как сте това добре? тъпото легло. Ай, ти какво правиш вече? Ми забърш телефона и ще... Ти ще го събориш сама. Ето, виж какво съм ти За кого ми го направиш? Нищо, така. Ето, какво ми правиш? Али пък искаш 24... Хора, променяме. 24 часа аз си казвам да. Да. На всичко. Да. Ама тези правила, които съм ви казал, още не ги забрави. Чакайте малко, хора. Вижте. Чакайте, хора. Вижте. Чакайте, че... Там къщи. Не искам. Ще бъда до тебе, защото да ти казвам какво да правиш. Ето, хора, и сестра ми е сванат. Сестра ми телефона. Снима, не снима, ще се снима. Така, оставям си тук чантичката, взимам телефона да снимам. Дай ми телефона, бе. Така, хора. Опа. Хора, аз не знам, тя е умна ли, нали просто се прави. Виж, казах ми. Отивай да ми донесеш сливи. Нали да чуем ние двамата. Айде, бе! Тя не ми каза нищо. Ще отидеш да ми вземеш сливи. Ти забрали нещо? Да, ще отида да ти взема сливи. Айде. Отиди. Чакам да тук. И без пранкови за мен, нали? Хора, знаеш ли какво ще направя? Ще ги излъжа. Просто ще ги излъжа. Ще стоя там, ще си броя до 50. До там ще си стоя до 50. Ще си броя. И така. Сега за 50 пъти ще ги излъжа. Ще кажа, момчета не ми дава да взема сливи. Пък той без стои нещо дърво. Ама карай сега. Еме, там има малко сянка, ще си стоя хора. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 49, 50, 51, 52, 53, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Хайде. Хора, давайте кам по-бързо. Така излъжи. Бено, помшата не ми да взимам сливи. Не го лъжеш. Не лъжа. Вземи от нашото. Там няма сливи. Има. Няма. Отиди до баба Бона. Там са паднали. Не бе, където почваш сега. Направо. Където долу. Да, там няма. Направо и там. Там са жълти, има дупки. Искам такива качерички. Не качерички.
Донеси ми нещо да хапвам. Какво? От вас, нали? Искам да ям нещо. Аз за яденето аз не... Ами донеси ми сега. И за водата също. Няма. Искам да вода. Донеси и донеси. Защо не ми донесе да ям? Вода искам. Комшията ни дава. Там искам да ми донесеш домата. Няма домати. Хора, караме да й пърнем вода. После ще отида да изяма домати. И чакайте още едно такова видео. Ще камках, че вече 4 часа тя да ми казва да. И тук. И хора, тя... Как ми вика хора? Да, бе. Направо хора. Басти чилите хора направо. Пък съм нарочно. Няма да я пълня от къщата минерална. Ще я пълня от чешма. Хора, да разнят мъчили. Бе, напълня ти! Фърлих малко, да, че много пълних. Идвам. Аз пих малко вода. Искам да ми донесеш домата. Добре. От гранитата. М? Пил ли си от него? Не. Ако искаш, после виж видеото ми, не съм пил. Аз ще го кача. То няма домати, бе, Бено. Гачо. Йо, тук на топка, аз мисля, че напомпена. Че напомпена е без. Как искам да го оцеля с това. Много домати има, хора, най-много сега да изема една парлива чушка. Вътре домат и да яде. Верно, няма домати, бе. Свършиха. Чакай. Хора, вижте си какво ще направим. Чайте, вижте, хора. Ще й дам картофи да яде, хора. Няма домати. Няма домати. Няма. Няма, бе. Това е Боб. Аз намерих малък домат. Искаш ли? Затвори си очите, ама. Да бъде изненада. Аз искам да покажа на хората, че съм добър брат. Затвори си рязко очите. Намерих малък домат сам. И ухапи. Спокойно. Искам да покажа на хората, че съм добър брат. Дай ми го. Затвори си очите. Айде. Затвори си очите. Рязко. Даже да е някаква баболечка ще те убия. Не е баболечка, намакай да се заклевам върху малко. Заклевай се. Заклевам се. Не е баболечка. Дигни се глава и така. Не. Хора, да й дам ли домат? Искам да ми го дадеш на ръката. Няма ти го дам. Това ще е... Първо го цуни. Затвори си очите. Не, искам да ми дадеш домата. Фърлям го. Затвори ми очи. Фърлям домата. Фърляй го. Знам, че е нещо друго. Фърляй го. Каква е лук, бе?
Това е угъл. Хора, цуна, хора, чай такова. Картофа в устата си. Ай, домат, веднага. Няма домати, ма. Няма домати. Добре, взимай водата да сложи там. И това беше от моя блог, хора. Хай, чао. Не. Тя ще продължава.